Здравейте, аз съм Вики и идвам да проверя как тече подготовката за състезанията в Конфрей. Ето, сега съм тук с един от състезателите. Ще се представите ли? Казвам се Христо Петров. Съм собственик на отбора на Head Auto Team и на сервиза, който подготвя автомобилите. В момента подготвяме, остават само 15 дни, подготвяме двата автомобила за предстоящото състезание на 26 и 27, което очакваме да постигнем много добри резултати. Тази кола е Volkswagen Sirocco с двигател и скорости Audi 1.8 Turbo. Колата е около 750 коня на колелата, доста сериозна мощност. Очакваме тази година да направим добри постижения и разбира се аз да се подобря карането. Миналата година малко не се справих добре. Колата е почти готова. В момента слагаме инсталация на новия компютър, който купихме. Друго, какво да кажа, тя е почти готова. Другата кола е Nissan Skyline. Двигател Nissan Skyline, пак е вграден в лек автомобил Volkswagen Sirocco. Скоростната кутия е много специална. Очаквайте изненади тази година. Би трябвало да има много добри времена и разбира се, се бори за шампионска титла. Нещо за конкуренцията? Конкуренцията, пожелавам да са се сгубили добре колите, защото ги чака голяма надпревара. Смисъл, мисля, че сме се подготвили много добре. Тази кола ще бъде някъде около 1000 коня на колела. Подготвено е всичко, за да бъде така. Дали ще успеем, ще видим след няколко дни на диното. Пожелаваме ви успех. Благодаря. Благодаря. Пожелавам успех на всички състезатели, да бъде лоялна конкуренцията. Който победи, който по-бързо победи. Ще се видим там, аз ще наблюдавам. Ще ни разкажеш ли за автомобила, с който ти ще пилотираш? Да, здравейте, аз съм Мартин от Хет. Колата може да я познавате от миналата година. Основните разлики от миналата година ще са новата скоростна кутия, която виждате вътре, секвенциална с въздушно включване и дребни подобрения по двигателя. Общо взето, това е на външния вид, проблеми няма. Някоя тайна ще ни издадеш ли? Не. Тайните не се издават. Айде поне заради мен. Тайните ще се видят на пистата. Колко коня е колата? Ами това още не знаем, защото двигателят все още не е сложен в нея и не е настроена на диното. За да беше около 800, 900 максимум. Сега се надяваме да е повече. Не е малко въобще. Да, не е малко. Състезанието е много скоро, ще успеете ли да сглобите? Виждам, че не е в много завършен вид. Сигурно се надявам. Имахме известни проблеми с доставка на части и самата работа по колата започна съвсем скоро. Надявам се, че до последните 2 седмици вече да се оправим. Дано, стискаме ви палци. Мерси. А с конкуренцията нещо да кажете? Ами от никъде нищо не се чува и за тях и за нас. Всеки си работи тайничко, затова ви казвам и за тайните, че не се казват. Какво време очаквате от автомобила? По-добро от миналогодишното. Това е задължително. Надяваме се сега края на месеца, 26 и 27, всички да разберем. Надявам се да се видим на пистата. Успех! Мерси.